Аз съм Герасим Бакалов. Често се провалям. Изключително много обичам да създавам съдържание в социалните мрежи. Но и това провалям. Обичам да се движа. Обичам да правя какви ли не спортове. Обичам да живея живота си. Но това идва с доста провали. И ние винаги се проваляме, и винаги ще се проваляме. Но най-важното е да се учим от тези провали, а не просто да ги оставим да ни се съсипят. Това няма да ни направи по-добри хора. Ще ни остане на същото място, което не е фанал. Аз съм Герасим Бакалов и обичам да правя забавни видеа. Не се чупи! Камера. Нека да не говоря сам за себе си. Не съм чак такъв голям егоист. Нека да поговоря за моите приятели. На първо място от тях слагам Ива, която всъщност е моята приятелка, гадже, партньор в живота. Ива мога да я опиша с две думи. Организирано хаотично. Тя винаги знае как да организира живота си, начинанията си, предметите си. По възможно най-хаотичния начин, но тя да го разбира. И също много обича да се филмира на камера. Ива обича да рисува. Ива обича също да създава филми като мен. Здравейте, хора! Но когато изкимне, разбира се. Днеска сме, да. Ива обича живота. Ива обича да бъде себе си. Ива обича да се чувства комфортно в собствената си кожа. Но не е само Ива, която имам в живота. Нека да ви представя Яни. Тя е смешна. Тя е умна. Но най-вече ме търпи. Ани много обича да се смее. Да показва глупави неща пред камерата. И също спорта, като мен. Нека да не забравяме и Дария. Дария е най-добрата ми приятелка от 13 години. Израснали сме заедно. Учили сме в една детска градина. В едно училище. И сега също учим в едно училище, просто не в един клас. Все още се прибираме заедно. Но Дария мога да я опиша като много интересна личност. Тя е хаотична, смешна и много ниска. Идваме към Алекс. Той е от моя клас и се държи много смешно. Също има много смешни снимки с мен. Обича да свири на китара и да изкарва оценки. Както всички обичаме да изкарваме хубави оценки. Но кое е най-важното в един човек? Да бъдеш себе си. Ако ти не можеш да бъдеш себе си, значи не си на правилното място. Не си заобиколен от правилните хора. Бъди себе си. Не някой друг. Не гони гледания. Не гони лайкове. Не гони абонати. Колкото повече гоните абонатите, колкото повече гоните приятелите като бройка, а не като качество, толкова по-зле ще се чувствате. Толкова по-тъжни ще сте. Толкова повече ще съжалявате за изпуснатите си моменти. Това е от мен. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да съм успял да направя нещо по-различно. И се надявам да продължа да правя нещо по-различно в българския контент. Това е от мен. Довиждане. И се пазете. Също мога да си казвам стихотворението много бързо. И мислеха, че много лесно скриват това, което крият всеки път. Каза на Исиню, като път не извървявам. Така, леш. Цък-цък. Да, спра това видео. Край на клипа!